Здравейте, здравейте хора, добре дошли в поредния епизод на Rusty Lake, поредицата, не знам кой е подред, няма значение. Продължаваме днеска с Paradise играта и се надявам като предния епизод да разцепя пъзелите, защото предния епизод бяха много лесни, но да видим сега. Тук какво има? Има четка и някакъв символ. Тук има мидичка. Има чуваемост на нещо. Добре. Влизаме навътре в гората. Хикс има тука. Добре. Хикс, тук има някакво цвете. Стоп. А. Чуват със същия звук като на онова нещо. Добре, нещо друго няма тук. Напред мога да продължавам. Мога. А, тук е майките някакви. Не мога да ги взема. Много странно. Опа, чакай, там имаш нещо. Пчелички. Нещо не става с тези пчелички. А, това е някакъв код 100%. Ако щакна тъс. Аха. Аха, аха, аха. Разбирам какво трябва да правя. Така, после тука. После тука. Така и накрая тука трябва да щакна 100%. Оу, мед. Дай мед. Хани! Добре. Много обичам мед, между другото. Много обичам мед. Така. А, сестра ми. И на този главата му нещо тука. Въшки ли имаш на главата, е мой? Сложа мед на главата. Що имаш въшки? Да, лайс е въшки на английски. Така, ако сложим тук мед, нищо не мога да сложа. Моля, взема тази лопата, мога. Това се върти, трябва да направя някакви глинени работи 100%. Окей, продължаваме нататък да видим първо всичко, до което имаме. О, охлюв. Добре. Братва, добре. Бабата, която... Мога ли да пусна охлюва? Да фани. Бам, една опата в главата. Не може, добре. Ножица, ве, една сурия неща събрах. Тук пак това нещо трябва да сложим, окей. Въшки ти гадне. Това е, опа, чакай, видях тук нещо. Пости тук, не може да штракна върху те. Не може да штракна върху те, окей. Това е всичко, с което разполагам. Те моля да обера, не мога. Трябва да видим какви неща са ми нужни. А, да, тя ще го пострижи сигурно. А, не, няма въшки вече. Трябва 0 номер да го пострижа. Така. Кръкчи. Това са камъните, значи кръкчи и това по средата горе-долу. Отраза му ухото. В отраза му ухото е! Та се уда е. Окей. Окей, отиваме назад. Ме да го взехме от тука. Тук има нещо факето 100% трябва да направя. Клей. Аха, глина, това е да направя такос. Тук ако дам ухото. Трябва да го нахраня с много неща, 100%. Верно, нахраня го с две. С какво друго трябва да го нахраня? Тук е хикса, ако го сцепим. Опа, път за нататък. Окей. Някакви брезички. А! А, иска другите две. Добре, тук иска боровинките, ще ги вземем. И това иска да го цепя 100%. А, бреза. Сок от бреза. Така, въшки ти гадни мръсни. А, ще му сложа хъни. И тук трябва да сложа нещо още. Боровинки, добре. Налазиха го! Целя става във въшки. О, но! Убиха ли го е? А, направиха го голям пашку. Воо! Някакво семе. Добре. Окей, тази игра е странна. Както винаги. Тук трябва да оставя да направя другите две. Ама чай, глината, дете намерих тя тук, нали? Чай да преместя. Окей, за сега толкова тук. Тук назад е. Пише хикс. Копаме тук. Намерих. Ха. Аха.
Око. Къде трябва да занеса тия очи? Чай сега, да... има ли други символи? Тук има око. Добре, още някъде трябва да има едно око. Някъде едно око. Значи тук око. Тук и тук око. И още някъде трябва да има едно око със сигурност. Ето го. Аха. Трябва да сложа очите на правилното място. Съм добър в тези пъзели, тъй че. Окей. Добре. Готово, още едно семе. Имаме две семена. Това го минахме. Това тук не разбрах какво се прави с него. Може би... Да. Мюсел. Какво е мюсел? Какво е мюсел? Мида. Мидата ще трябва да я сложа тук 100% за да яде това. Така, и какво друго трябва? Трябва да сложим още нещо да яде. Anyway. Имам няколко неща за да продължа. Тук трябва да сложа... Така. Дали ще порасне? Порасна. И другото го сложим. Роза, добре. А тук трябва да направя... Което трябва да направя. Така. И после става нагоре. Така. И после нагоре трябва... Оп! Това е. Не е ли това? Или това трябва да направя? Момент. Така, тук тумбесто и накрая... Оп! Готово. Супер. Добре. Те тук ще ми кажат ли нещо? Ще не ми кажат повече. Някаква още храна изтървам някъде 100%. Това дали мога да го нацепя? Не, това от тук го взех. Бабата, ако я дам цвети. They're everywhere. You're everywhere. А! Добре. Гнац. Гнац. Те гнац ще го слоя в цветето 100%. В цветето. Няма как да не е в цветето. Така. И сега ще ми даде третото цвете. Окей. Okay. Сега. Каква е следващата процедура, която трябва да направя? Трябва да сложа китките, но откъде ще взема третата глина? Това мога ли да го убия някакси? Една глина не ми стига. Трябва да намеря още една глина от някъде. Може би от тука. Да, добре. Окей. Okay. Имаше още малко глина. Трябва да направим тази сега. Така, после... така и накрая така. Кто? Тяме да го поставим. Тяме да го поставим и съм майстора на пъзелите отново. Добър пъзел, мастър. Окей. Okay. Това ли беше? Идват! Ще атакуват майка ми Каролина. Ейландър. Рип. Рип. Ето го и следващия куп. Взехме го. А това тук какво е в стената? Някаква дупка в стената. Тая игра е много странна. Цялата тая поредица е много странна. Просто не знам какъв мозък трябва да имате, за да го измислите това нещо. Окей, въшките ги минахме и тях. Ще минем още един чаптър. The fourth plague. Четвъртата. Flies. Бълхи. Не мухи. Птичко, къде е? Отиваш напред-назад. Добре, нещо мога да направим. Трябва да се огледам да не изтървам нещо. Така, за наляво първо отивам пътя. Тук е при брезите. Оки-доки. То спашко, кой ли се роди от него? Какво си ти по дяволите? Това беше... А, това тук, където го хранех. Ще трябва да го храня пак с нещо. Какво си ти е? Нещо. Тук къде беше картината. Окей, за сега нищо тука.
Давам назад и отивам на татка, тук дупката. Зайо, байо! До сега нямам нищо в мен. Пръчки, ще ги вземем, добре. Така, тук трябва да сготвя някой 100%. Аха, какъв това пазел? Упс, чакай сега. Това трябва да е най-в края. Следователно така. Така. Това идва тук. Това идва така. Това идва тук. И това идва тук. Yes! Войне! Опреки се си страме. Fear did not make me blind. Добре. Чай да подпалям тук това. Взехме да варим нещо. Сега трябва да слава нещо вътре обаче. А бабата ли е вътре? Бабата защо е вътре? Бабо, излез там бързо. Чай да дадем моркова на заека. И панк! Не гледайте хора. Ще му измучи кръвта 100%. Ау, сърце. С много странен типаже. Голямата муха. Така, да видим тук какво има. Пъзел. Който не разбирам какво трябва да направя. Все още. Ще ми трябва някакви клута. Правиш тука? Всеки се крие някъде. Черви. А, черве на птичето ще го дадем. Черве ще го дадем на птичето 100%. Пръчка. Не си в момента на муха. Добре, минаваме ги плегите една по една. Чай да се върна назад. Да дам на птичката червичето. Е. Що не ще да... Какво трябва да направя? I am confused. Мислих, че трябва да дам червена птичката. Бъркан съм. Бъркан съм, приятели. Бъркан съм. Тука. Аха. Така, една кръв. Трябва 100% птичката да я дадем. Тук няма нищо... Тук на дърветата ще тръгна. Тук... Оп! Карта. За кое е тая карта? Харт. Не мога нищо да я направя тая карта сега. Мислих си, че мога да я направя нещо. Що не мога да направя. Бабо? Go, find your brother. Аз го намерих, брат ме. Не ти ли е топличко вътре? Fear didn't make me blind. Нати черви. Нати свещ. Нати пръчка. Що не ще да давам на тая. Бъркан съм. Ага, тук може би трябва да дам червя на някой от тез. Трябва да стигне до Хикса, ле? А, знам какво трябва да правя. Сега като тако ще... Трябва да ги вземем всичките, ле? Аха, разбрах. Значи това ще даде надолу, това ще тръгне напред, това трябва да ти е нагоре. Ай, газ. Пънк. Пънк. Ясно. Този пъзел беше лесен. О, още ли има? Нагоре, наляво. Така. Само, че тук... Чакай малко.
От горната страна ли трябва да минат? Е, нещо е такова, не трябва ли да? Той не трябва да ги ползвам всичките. Или може би трябва да ги ползвам всичките. Трябва да ги обера всичките. Ха. Интересно. Ако са едно след друго, така взема ли ги? А, взема ги. Ето е така ще стане. Напред, надясно, наляво, надясно. Готови сме. Готови сме, с този пъзел сме готови. И с този пъзел сме готови. Сигурно ще има още по-труден сега. Само да донеса 5-6, че тогава ще е дразен. Три пъти е окей, ама повече от три пъти. Така, сега. Нагоре, наляво, надолу. Нагоре, добре, това беше елементарно. С такива лесни... Пунк... Пунк... Хайде да няма повече. Стига е! Стига е, това еднообразие е голямо нещо. Така, от тук сме нагоре. После сме надясно. После сме надолу. После сме наляво. И... Кои остават? Те трите остават. После сме надолу. И едно надясно. Проблем. Така, това е най-лесният начин да бъде минато. Но... Ако направя следното нещо. Така, така. Ще ги оберете двете. Ето е готово. Готово, готово. Оу, новото първе, новото първе. И сега ще има още един, ще са пет. А, добре, няма повече. Ще вземем и от него вътрешностите, които ще... Аре. С много брутален тип е човек, крабмейт. Сега остана само птицата, 100%. Птицата трябва по някакъв начин да я забавам осъм. Не, не баба. Бабата да си гори там. Тука слагаме... Така... Още една трябва да... Част... Животинска. 100% тук. Нещо съм объркан обаче. Защо? Не мога да го поставя. Аха. Хоп! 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 Сега ще го видиш, ще го тумни, ще дойде този да го изяде. Яш бързо! Знаех си, че нещо така има. То се е много брутален. Муха човек. Бърдхард. Добре. Хоп! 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 Оп. Давай ми следващата част от пъзела. Диамант. Това не къде отида бе? О, здравей! I need our memories. I need our memories. I need to find. Какво пиши? S е равно на I. Упс, се изглежда сложно. Дамит. Момент да видя само пъзела кафе.
Добре, значи, S1 със сигурност. Какво правим? S е равно на 1. Триъгълника е равно на 3. Този триъгълник е равно на 3. Добре. Флауъра съм объркан. Тук съм малко объркан, да не да ги трябва да попаля с нещо. Другия тренер е равно на Хикс. А то няма Хикс. Освен да ги научкам. Може да са еднакви, могат. Готов. Като са го направили толкова ресо за брутфорсване, аз какво съм виновен? Какво съм виновен? Нещо не съм виновен. Сега ще изде брат си. Не ме ще изде този. Ооо! Bloody encounter. О, но. One day you find the true nature of sacrifice. Аз какво съм виновен, че са го направили толкова ресо за брутфорсване? Не е моя вината. Anyway. Хора, това е всичко за този епизод. Чайте ми не ми тая чума. Е, забравих с квадрата ле, стига бе, човек. Как ще го забравя, бе? Я бързо го взема, бе. А не, бабо, не тук, бе. Как са го направили дразнещо? Дай ми го, тук. А, така, мислех, че го взех. Как го оставих там? Бързо, бързо, бързо. Теме да мене ми тази чума. Штоинг, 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 штоинг. Кой си ти? Добре, минахме и мухата. Останаха само три чуми, някаква... Следващата е с някаква крава. Anyway. Fifth plague. Diseased livestock. Diseased livestock. Аз бях Люди, ако ви е харесало това видео, не забравяйте го споделите с приятели, защото на последно време YouTube нещо не ми споделя видеята. Аз бях Люди, чао-чао и до нови срещи.